Здравейте, аз съм Ники и не съм ютубър, не съм и влогър, но пък реших да ви направя едно клипче за участието ми в черешката на тортата и да ви разкажа някакви мои впечатления, как съм се изкарала и така нататък. Не знам дали изобщо ще го гледат много хора, но пък реших да го направя, защото ми се стори забавно. На тема един за друг имам много какво да ви говоря, много какво да ви разкажа. За черешката на тортата нямам толкова много неща, затова видеото и няма да е много дълго. Но пък се надявам на петимата души, които ще го гледат, да им е поне малко интересно. Всъщност, ме поканиха да участвам в черешката на тортата, което за мен беше много интересно, защото не съм очаквала, честно казано. Даже когато ми се обадиха, си помислих, че канят и мен и Цецо заедно като двойка, но се оказа, че канят да участвам само аз. Но пък се радвам, защото, както сте гледали вече, Цецо през цялата вечер, по-скоро през целия ден, когато готвих, беше до мен, плътно до мен, защото аз сама нямаше как да се справя с толкова много неща за толкова кратко време. И след това изненадата пак беше с него, така че все пак се радвам, че на моя ден той присъстваше почти през цялото време. Много се радвам, защото се паднах с много готини хора. Аз много се бях притеснила дали няма да съм така с хора, които няма да си допаднем толкова много, така да го кажем. Но пък се паднахме просто много добра петица, много съм доволна. Както виждате, на тениската имам чушки, не черешки, но това е нашата песен, която изпълнихме като изненада. В принцип имаме много нови песни, които нямаме търпение да ви покажем и да ви пуснем. Но решихме така да изпеем Феномея, защото тя е по-позната, по-ще вдигне настроението на хората и се получи. И също така и подаръците, които подарих на гостите, бяха обвързани с песента, така че сметнахме, че ще е най-подходяща да е тя. Много съм щастлива, че ме поканиха. Аз по принцип не съм най-добрия готвач на света. Много нямаме време и с Цецо да готвим, но когато имаме време го правим. Но пък много обичам да приготвям десерти. Много обичам по-скоро печенето, не толкова готвенето. Обичам да правя мъфини, кекс, баница, много такива. Обичам да правя десерти, но пък мога да правя и зелеви сърми и се получават много вкусно. Но реших да не го правя точно в черешката на тортата, защото много ще се умирише. Добре, ще ви разкажа малко за всяка една вечер и моите впечатления. Вие сигурно вече сте гледали, но така може нещо да съм изпуснала да кажа. Много ме изкефиха всички подаръци, които... Да започвам директно от подаръците. Много ми харесаха всички подаръци, които получихме от домакините. И сега ще ви ги покажа така по-бавно, защото може би за краткото време, в което се излъчва предаването, може и да не сте видяли някои от подаръците. Между другото, като за първи ден, изненадващо, в началото, както казах, се бях притеснила с кого ще се падна, но докато пътувахме към нашия домакин, всъщност беше изключително забавно. Ние просто по едно време не можех да дишам от смях, наистина, заедно с Ивелина, с Деси и с Виктор. Много се смяхме. Вижте какво си пазя. Пазя си розичката от салфетка, която Виктор ни подари на всяка една от нас първата вечер. Та си я пазя, Викторе, да знаеш. При Радо беше изключително вкусно, бяха много интересни ястията, които той беше приготвил от Молдова, нещата, които му бяха изпратили оттам. Раците също бяха много вкусни. Моята сестра Дари и Рони, нейния мъж, те живеят в Германия, всъщност там доста често купувах преди раци, така че аз бях яла такива, но пък много обичам, така че ми беше супер. И много ми хареса наистина, заешкото беше много хубаво. Даже на първата вечер направих една грешка, надумках се с предястия и с всякакви
вкусноти, които той беше приготвил за начало и не ми остана много място да си доям заека, за което съжалех, защото наистина беше много вкусен. И да, сега няма да ви преразказвам точно кой какво първо, второ, трето, аз ще ви покажа подаръка, който получихме от Радо. Уникален подарък за всеки с неговото име, с логото на черешката на тортата и разбира се, enjoy. И още нещо исках да кажа е, че много исках на моя ден да готвя на дъската на Радо. Обаче, първо, че е супер красива, беше ми жал. Знам, че мога да режа отзад, но все пак още си я държах с панделка и бях си я сложила да си я гледам и не я бях измила, но вече си я ползвам. Така малко в умерени количества, защото все пак не искам да съсипя. Поне още една година. Искам да си я гледам без да е много така рязано върху нея. Втората вечер при Ивето също си изкарахме много добре, беше много артистично, много нестандартно, не сме очаквали да ни посрещна на място, където ни посрещна. И там също ми беше много вкусно, дори десерт, който беше направила тя с тиква, аз по принцип не бих яла такъв десерт, но пък съм отворена да пробвам всякакви неща, всякакви култури и ястия от целия свят, така че десертът беше много хубав. И всъщност на нейната вечер вижте какво получихме като подарък. Та-да! Всъщност подаръците, които получихме, ние трябваше да си ги нарисуваме, което може би при мен не е най-добрият вариант. Каквото такова, не всеки може да рисува, но пък за сметка на това мога да пея и да свиря на кларинет, нали? Компенсираме. Третата вечер беше моята вечер и за нея мога да ви разкажа доста неща. Много има чувството, че менюто ми беше прекалено голямо, затова и не успях да се справя съвсем сама. А именно, сега ще ви разкажа малко, защото моята сестра Дари, тя е много добър кулинар. Тя готви уникални неща. Много също така и експериментира, което мен ме е научило да нямам претенции. Да нямам претенции към това да пробвам различни работи. Може и да не ми харесат и повече никога да не ги ям, но все пак да ги пробвам. Но пък тя готви уникално. Тя живее в Германия и е фенка на шеф Манчев. И когато й казах, че ще участвам в черешката, всъщност ти предложих, ако иска да дойде и ако има възможност да дойде, да ми помогне. И изобщо не очаквах, но тя се съгласи. И това беше най-якото нещо, не само защото ще ми помага, ами защото ще си се видим. Дари и моята майка, която също много помогна, ми помогнаха с идеята за менюто. Идеята ми беше да е нещо, което аз обичам и бих могла да приготвя, като корабийките, например, което съм правила преди, като селската салата, например. И всъщност те ми помогнаха, мама и Дари, ми помогнаха да направим менюто. И много ми помогнаха на самата вечера, защото менюто наистина беше много богато и много голямо. И така, аз знаех рецептите, знаех как да ги следвам, знаех как да ги приготвя. Въпросът беше, че самото време не ми стигна. И добре, че беше и Цецо, за което съм супер благодарна там, за да ми помага с рязането и с заготовките, защото наистина нямаше да успея сама. И в крайна сметка, ние освен салата и освен предястие, имахме и разядки. И на мен и на Цецо не ни стигна времето да направим разядките, затова, слава богу, моята сестра и майка ми направиха разядките, които бяха Снежанка, Кьопо и Катък. Да успяхме така да вече да довършим цялостното меню, защото сама нямаше да се справя и съм им много благодарна. Изкарахме си много готино. И до края на мен една от най-големите ми мисии е да успея да взема автограф за сестра ми от шеф Манчев. Защото тя наистина, винаги когато сме там на гостия, ние ходим често в Берлин при нея, винаги ни готви от всякакви книги, много често ни готви от неговите книги, на Джейми Оливър, книгите на Гордан Рамзи по-рядко, може би, и всякакви други национални кухни, различни, така че да, много се радвам, че тя дойде.
не успях да я покажа на камерата, но следващия път, ако пак ме покажат, този път ще я покажем и нея. Много ми беше важно гостите да не останат гладни, да не ми е най-уникалната вечеря на света от към вкусове, защото аз не съм професионален готвач и няма как да направя някакъв бомбастичен рай в устата им. По-скоро целта ми беше да си скарат добре, да е интересно, да има настроение, да се чувстват уютно и се надявам да съм се справила. Ние вече сме видяли дали съм се справила или не. Аз мисля, че се справих добре. От към настроение, вече от към храна, нямам представа. И моите гости дойдоха с подаръци. Между другото, много обичам подаръци. Да ми подаряват, но много обичам и да подарявам. Повече обичам да подарявам, но ми е интересно и като ми подаряват. От Раду получих страхотни цветя и един комплект на The Body Shop с манго. Една от любимите марки за косметика. Но то вече няма как да ви го покажа, защото свърши. Но вътре имаше кремче за ръце, душ гел, йогурт за тяло и да, и много ми хареса. От Виктор имам един страхотен букет. Ето това магнитче от Маракеш. Защото той беше ходил преди снимките. Пък не знам как оцели, но се видя, че нашия хладилник и в квартирата ни с Цецо и при майка ми е пълен с магнити от целия свят, така че перфектен подарък. От Теси получих една ракийка, защото тя разбра, че много обичам ракия и сега си я пазя малко да отлежи и да си я изпия за някой специален случай. А от Ивето получих ето тази красота. Калаче за плаж, може би. Може вкъщи да си го носиш. Не знам дали се вижда на камерата. С картина, изобразено е на халачето картина, която тя е рисувала. И е много готино. И има ето тук такава цепчица, като се облече. Само че сега надолу съм с пижама, така че няма да го обличам. Но е много мекичко и е много красиво и със сигурност ще си го нося на плажа това лято. Така, бях си намислила доста неща, които да разкажа докато готвя, но някак си не ми се получи съвсем да разказвам странични истории докато готвя. Беше ми малко трудно, защото трябваше да следа изцяло рецептите, нещо да не се обърка. Все пак не трябва да оставяме гостите гладни. Но много исках да кажа. Аз всъщност го казах на края на Шеф Манчев, не знам дали се е излучило, защото снимам това видео преди да се е излучило. Но вече се е излъчил. Аз съм продавала цветя на Шеф Манчев в мола, когато работих в цветарски магазин. Точно бях завършила 12 клас и бях започнала академията. Работих в цветарски магазин и паралелно с това озвучавах филмчета по Disney Channel на български език. Тогава една вечер, основно бях по 4 часови смени, но малко така по-напред във времето взимах и по-дълги смени. Взимала съм и по 12 часови смени от 10 до 10. И всъщност малко преди да затвори в 10 вечерта, Шеф Манчев дойде и трябваше да му направя един букет. Продавала съм му цветя, пък сега той ме оценява в черешката на тортата. Много интересно. Продължаваме нататък с следващата вечеря, която беше на Деси в Пловдив. Беше изключително вкусно. Страшно много ми хареса. Много се беше постарала. Десертът от всички вечери, нейният десерт ми беше най-любим. Тя ни подари. Минавам към подаръка. Ето това. Което всъщност много ми хареса, защото аз обожавам ръчно направени сапуни и сега си го пазя за някой специален случай да се иска без него. Когато, примерно, ще ходя на сватба. Ще да ви го подам да го подушите, но вие не можете. Но мирише уникално и обожавам такива неща. И сапунчета, ръчно направени свещи и сапуни много харесвам. Вечерта там също беше много забавна. Играхме на игри с нейната племенница Дея.
Беше изключително вкусно, както вече казах. Се радвам просто, че се паднах с такива хора, които някакси се отнесоха сериозно към задачите. Нали, не сме... Аз може би се шегувах и така на моменти хвърлях някакви такива глупости, да кажем, но всъщност го приемах доста така на сериозно, защото все пак много обичам да посрещам гости. После ще се върнем пак към моите мисли. Сега продължаваме напред към последната вечер, която беше на Виктор. Там също ми беше много вкусно, много ми хареса десерта, което е очудващо, защото не беше шоколадов. Много се бяха постарали момчетата, защото Виктор не готви сам. Но и аз не готвих сама. По-добре така, отколкото гостите ти да останат гладни. И той така много добре направи завършъка на седмицата с едни страхотни подаръци. Беше написал за всеки от нас като стихотворение. Стихотворение или поема, по-скоро стихотворение, което доста ме разчувства. Беше право в целта. Ето и това си го пазя. И също така ни подари и розички. Като аз се радвам, че ми подари синя роза, защото това ми е един от любимите цветове, но розата няма как да я покажа вече. Тези неща, които той беше написал за нас, за всеки един персонално, наистина много добре завършиха седмицата, много добре си изкарахме и съм много щастлива, защото, сега ще ви разкажа няколко така неща. Първото е, че аз в началото, когато ме поканиха, се чудих дали да приемам, защото не съм много добър готвач. Се чудих в началото дали да приема, но Цецо ми каза, как няма да приемеш, това е толкова нещо ново, пак ще се предизвикаш по някакъв начин, не е някое просташко предаване, интересно е и въпреки, че пак на моменти, малко така, не знаех съвсем какво правя, но всеки се учи. И не на всеки да готви му е любимо и му харесва. Например, аз много повече предпочитам да ми чини. И да подреждам, да организирам. Да, имам някаква такава мания да подреждам. Но точно готвенето и може би аз по принцип не обичам много да се цапам. Освен ако не е нещо такова с адреналин, защото примерно в един за друг имаше и криз, в който се цапаш, но то е свързано с някакво приключение, с някакъв адреналин. А готвенето за мен, за някои хора е приключение, но за мен по-скоро е просто като нужда да трябва да си сготвя, за да ям. По-скоро печенето на мъфини и на кекс ми е по-приключенско, отколкото да си сготвя някоя основна манджа за ядене, така да го кажем. И да, и Цец ми каза, разбира се, че ще приемеш, това е толкова интересно, това е ново предизвикателство, как няма да приемеш. Да, приех благодарение на Цецо. Той така ме насърчи. Обаче му казах, щом ме насърчаваш да участвам, тогава и ти ще участваш със сигурност с мен, ще готвиш. И така и стана. В моето семейство, по принцип, винаги сме ходили на гости и са ни идвали на гости. И също така, когато си празнувам рожден ден, винаги обичам да имам много неща в изобилие. То никога не се изхвърлят, разбира се, но да, затова може би малко прекалих с моите порции за основно. В черешката бяха май прекалено големи. Аз, честно казвам, не мога да изям такова нещо и не знам защо не го направих само с пълнени чушки, но както и да е. По-добре да има в повече, за да не остане някой гладен. И винаги на рождени дни съм обичала да поръчвам много. Ако се изяде, поръчвам още. И така, да има хората. Разбира се, те не отиват на рождения ден да се наядат. Идват да те уважат, ама все пак много често, когато някой ме е канил на рожден ден, разбира се, отивам да го уважа, обаче винаги се надявам да има и нещо за хапване, защото понякога се случва да не ям цял ден и си викам, супер, сега на рождения ден ще се наям. Не знам дали има някой като вас по същия начин, със сигурност повечето хора даже си представям, че са така. И много мразя, когато отида някъде на рожден ден и сме 10 души, да кажем. Има една купа с чипс, една купа с ядки и една пица, примерно, която не обичам доста често. Не ти е удобно да изядеш много от купата с чипса, защото има и други хора. И малко така като не достига, не е много яко. Поне за мен, аз искам
на моите гости да имат много, да им е изобилно. И разбира се, това, което остана, ние следващите дни си го доядохме за закуска, за обяд и така нататък. То от десерта не остана. Десерта също го приготвихме с сестра ми на предната вечер, защото трябваше да преседи 12 часа шоколадния мус, но втората половина, която беше лешниковите бисквитки, си ги направих на деня. Въпреки, че тестото ми стана ронливо и аз всъщност се разбрах защо, моята сестра ми каза след това. Аз ги бях упражнявала преди това и те ми се получиха, обаче сега, понеже бързах и така малко забравих, че трябва всъщност тестото да се мачка по-дълго. И когато съм го упражнявала, аз съм била спокойна, имала съм време и затова съм го така мачкала по-дълго и затова е станало гладко. Докато сега ни стана ронливо тестото, защото не го мачках достатъчно със ръцете си. Но пък корабиките пак бяха много вкусни. На мен много ми харесаха. И кюфтенцата много ми харесаха. И салатата беше много вкусна. Основното, понеже аз го бях упражнявала с по-малко кайма и всъщност сега не сложих достатъчно подправки на такова голямо количество и беше малко безсолно. Даже след това мама, сестра ми и Цецо като го пробваха и казаха, че даже си е било леко безвкусна. Но нищо. Сега не съм свикнала да готвя за толкова много хора. Но кюфтенцата на мен много ми харесаха, например. Бяха ми изключително вкусни, въпреки че забравих да сложа мантанос. Много съм щастлива, защото последната вечер успях да взема автограф от шеф Мачев. И също съм супер щастлива, защото съм на 3-то място. Аз очаквах. Реално не отидох с никакви очаквания, защото си знам възможностите. Изобщо не претендирам да съм кой знае какъв готвач, кулинар. Но пък за 3-то място е доста добра оценка за мене. Обожаваме да посрещаме гости. С Цецо в нашата квартира постоянно, когато е лято, има някой на верандата. С моето семейство, като съм била малка, много често сме имали гости, ходили сме на гости. Сестра ми ме е запознала с различни... Даже може да ви оставя снимки, ако успея да го монтирам. Различни манджи, които е готвила от различни държави. И всъщност тя даже една година, когато ходих там като тинейджърка, понеже тя замина аз когато бях в 5-ти клас и след това от тогава натам винаги съм ходила много често и тя от тогава готви, даже още от преди това готви. Още от дете, може да се каже, от тинейджърка. Даже помня как си режеше различни рецепти от списания. Това също не знам дали успях да го разкажа, исках да го разкажа. Режеше си различни рецепти от списания и си ги лепеше в едни тефтери, които все още мисля, че си пази. Имаше страшно много тефтери с рецепти налепени, когато бяхме малки. Нашата разлика е 7 години. И да, когато замина за Германия, ми готвише различни неща. Все още ни готви различни неща. И тогава имаше няколко седмици, в които беше направила така всяка седмица да е различно ядене. Например, не всяка седмица, всеки ден от седмицата да е от различна държава. Например, в понеделник беше мексиканско, в вторник индийско, в сряда някакво друго. Ще изобразя снимки, защото... Ама ги правеше уникално, хора. Тя по-скоро е била за черешката на тортата, не аз. Но пък си изкарах много готино. Много съм благодарна за поканата. Много се надявам някой път отново да ни поканят, този път заедно с Цецо и с други двойки, или да поканят Цецо, може би. Защото той би бил много забавен, така че препоръчвам ви на екипа на черешката на тортата. Сигурно това няма да достигне до вас, но ако поканите Цецо, няма да съжалявате. Искам пак да кажа, че се паднахме много яка компания, страшно много се забавлявахме по пътя, за където и да отиваме. Много сме се смяли, много беше готино. А другото интересно, което беше, е, че всъщност първият снимачен ден на черешката беше на моя рожден ден. И аз винаги съм си го празнувала с приятели или Цецо сме заминавали някъде на екскурзия. И това беше много интересен начин да си посрещна рождения ден. Аз си посрещнах рождения ден с напълно непознати хора за мен, защото лично аз не се бях срещала с нито един от тях преди това.
Но пък беше яко, защото някой друг беше приготвил вечерята. Другото, което е, че пък на моята вечер, не знам как така съвпадна датата, моята вечер беше годишнината ни с Цецо. Откакто сме тръгнали заедно като гачета и в нашия житейски път. Първата ни целувка беше в апартамента, в който посрещнах гостите точно на същата дата. И това беше много яко съвпадение, наистина. Да, сигурно съм пропуснала още неща. Ако нещо ви е интересно още да научите, може да ми пишете в коментарите. По принцип не знам дали бих правила такива видеа. За един за друг имаше страшно много неща, които мога да ви разкажа. То не е късно, но така, вече мина 1 година, откакто сме влезнали в предаването. Всъщност миналата година по това време бяхме вече в предаването. Ох, и беше там много яко. Но както и да е. Ако нещо друго ви е интересно за музиката ни, ако имате някакви други въпроси, изобщо ако някой е гледал, може да ги пишете долу в коментара и може да направя такова видео с отговори на вашите въпроси. Радвам се, ако някой все пак е гледал и да, и до скоро! Другото, което осъзнах сега, е, че през цялото време в огледалото отзад се е виждала камерата. Ама какво да направя? Не съм специалист по такива работи. Сори. Това е положението, каквото такова. Нищо важното е китарите да се виждат.